Значи, това е... Тук трябваше гръбли да падат тавани, страхотно изпълнението, вие сте слушали. И това ли беше Радецки валс? На Радецки валс има едно невероятно поведенческо и поведенческа проява на диригента, който просто не можеш да не се влюбиш. И аз, влюбвайки се в точно този Даниел Б, едно много сложно име, в интернет може да видите записите, клиповете, написах ето този цикъл, триптих, музикален канал Мецо. В часовете, когато пиша стихотворения, някой тръгнал си с грамотевиците на Моцарт, набива копитъл си под кованата ми душа, дълбая с остриетата на цигулки Страдивариус в ръцете на млади ангели. Тогава слушам Мецо и се усмихвам на диригентите, които ми подсказват думички и музицират часовете. И сега за диригентите. Диригентите в Мецо са любовници без предразсъдъци, флиртуват на показ. Така са ми завъртели главата, че ставам да гори тенжера, когато започнат свалката. Хвърчат и скрият докосването с по-напористите от тях, пияри на Паганини, Моцарт, Йохан Штраус. Такава артистичност кръста, палките такъв финес, в усмивката и очите всичко, което думите затлачват. По-неясно в многоточия ще пламне Мецо от страсти, а да заблуждае неизвестно къде, в някое междуредие или тъпа реклама. И третата част. Пая, че когато съзра въгъла на новите си прозорци, безобидно, уж невидно, а в утрешен Спайдермен тук го припозная и стръпвам. Същински нов експонат в музея на мадам Тюсо съм и в завъртаните ми стъпки еква спомен за маменка. Радвай се, напаяк, гост ще ти дойде. Не помня какво се случва, когато возъкът се разтопи и новият експонат на мадам Тюсо омекне. Сметлата на пепеляшка свалям славената за ръка, сметлата на баба Яга разгонвам паяка в горите лилейски и сложила на подлона зелен поп с телешко, пускам Мецо и стеля пътеки за госта с мечтания на Шуман, дано не загори тенжерата.